дръжа монята? Как си лъж? Я покажи, я. Как мами си върти главата монята? Как? А как си дръж? Я пак да видим как. Дръж, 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 дръж. Айде. Дръж, дръж, дръж. Така ли мами си дръж? Така, браво! Абе, на бебца. А как върти главата я? И да видим как. Така? Така ли ми? И да видим как върти главата. Така ли я върти? Бъл? Не го искай да влезе. Ду. Айде. Защо се скара така? Защо си не ти давам да докопеш паратките на мама? Я да видим как си влезе пак маймунята последно, я. Я. Така се дръжа, браво! А я как върти главата пак да видим, мама? Я да видим как върти, вели? Как върти, мама? Не как се дръжа, как върти главата. Тъти. Слънчо, къде се е влезна, я? Я върти главата, мама, я. Ето ти. Как върти, мама, музика? Айде да не искаш така. Така? Браво! И се гледа. Добре. И телевизия гледа. И всичко прави тя му. Хайде, чао. Кажи чао. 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 Чао, бе. Абе, чао, кажи да чао.